техните изстъпления. За жалост, в книгата на академик Любомир Милетич са споменати много имена на изверги, но на тези двама турски военачалници, които са искали да узапят своите сънародници, ние не знаем имената, за да ги почетем като хора, които независимо от народност, от националност, от религия, заслужават уважение за проявената, макар и малка, човещина. Преди 90 години нашите сънародници, тракийските българи, се оказват измамени, излъгани, подведени, изоставени, предадени от съседи, от приятели, от България. И това трябва да се признаем, защото когато включително се обръщат към командира на 28-ми полк с искане да даде една рота, за да бъдат спасени хората, които бягат към българската граница, той се колебае, не иска да поеме отговорност и да вземе такова решение. И се налага момчета да се организират самостоятелно, за да тръгнат и да помагат. Ние трябва да умеем да казваме и мрачните неща, и неприятните неща в нашата история, защото ако тогава България не е изпълнила своя дълг чрез своите войводи Русе Славов и Димитър Маджаров и техните четници, тя изпълнява своя дълг. Тези двама войводи със своите четници правят това, което България не сторва. А какво правим ние сега? Наш дълг е да помним това, което е било. И аз много високо оценя лозунга, девиза на тракийци. Не забравяй, но не отмъщавай. Ние трябва да помним това, което е станало не за да отмъщаваме, а за да изпълним своя дълг и да научим своя урок от историята. Наш дълг е да пазим достоинството на жертвите преди 90 години. Да помним как са съдържаните. Стоя Стаматова разказва за своята майка. Преди да бъде убита, турчинът ги заплаща. Сега всички ще ви убие. Без никаква молба, без никакво унижение, възрастната жена казва спокойно: като ще ми убиваш, убивай. Не иска милост. Наш дълг е да пазим народността и вярата, така както пазеха своята народност и своята вяра нашите прадеди преди 90 години, тракийските българи. Защото мнозина от тях можеше да се спасят, ако се бяха отказали от вяра и от народност. Те почетоха смъртта с съхранена вяра и народност през спасението. Това е голяма саможертва в името на народността и вярата, и наш дълг е да помним това, да пазим това в душите и сърцата си и да постъпваме като тях. Престол на Господа, на Неговата слава на Господа се помоли. Стоиш мълчаливо, а в теб напира вихър от разбунени чувства и ти идва да извикаш: Българио, Българио, майко мила. В теб всяка капка вода е сълза от майчини очи и всяка шепа пръст е кръв и плът от моите деди. Тук, пред пантеона на тракийската памет, когато есента уморено ляга над оголените дървета, ожарените треви, голите зъбери и надвисналите скали, където белоглавите лешояди вият гнезда,
се стича многохилядно множество от цяла България, за да подвие крак, да сведе чело, да поднесе китка цвете и да се врече над мъждукащата бледа светлина на свещите, да помним Маджарово. Маджарово – исторически урок по родолюбие, пулсиращо сърце на любовта по изгубеното отечество, непреходно величие на българския национален дух. Маджарово – мост между поколенията, надгробен камък от непогребаните, който никога няма да бъде забулен от плесента на забравата, защото към него водят душевните пътеки на идните поколения. Защото зад нас са костите на дедите ни, а пред нас очите на децата ни.